Историческо събрание за българския народ. Изпърво, откъде са произлезли българите, понеже ни се случи много пъти да прочитаме различни ръкописни и печатни истории, които русите и московците са издали отделно за славянския род. Откъде са повели своето племе и после как се отделили от тях българите и дошли да се заселили в българската земя. Когато Бог потопил при Ноя целия човешки род, останали само Ной и тримата му синове – Сим, Хам и Афет. И излезли от ковчега с баща си Ноя и 4 свои жени. Всички, които останаха след потопа, били 8 души. Ной видял, че целият човешки род на земята е загинал, разбрал, че Бог иска от неговото семе и род отново да напълни земята с човешки род и се зарадвал много, че ще остане славна и незабравима неговата памет на земята до века. Повикал тримата си синове Сим, Хам и Афет и им разделил на 3 части цялата земя. Когато се умножат на земята техните синове и внуци, да знаят кои племена в коя страна и земя да се заселят. На Сим, първия си син, заповядал да се засели със своето потомство в първата част на земята – Азия. Това е източната земя. В нея се намират раят Едем и Ерусалим. Държи до към Цариград. На втория си син Хам заповядал да се засели в Африка. Това е южната земя. В нея се намират Египет и фараонският народ. На третия син Афет заповядал да се засели в Европа. Това е западната и северната земя. В нея се намират Цариград, Москов, Беч, Рим, Брандибур и целият славянски род. Това заповядал Ной на своите синове и им разделил на 3 части цялата земя и оставил им строга заповед да не би синовете му да престъпят това. Когато изминаха от потопа 529 години, Симовите, Хамовите и Афетовите синове и внуци се умножили и говорили един език. Издигнал се някой си Неврот от Хамовото племе. Той бил мъдър звездоброец и бил най-силен в онова време между всички хора на земята. Той бил първият цар и мъчител на земята. Съградил град Вавилон и царувал в него. Почнал да обръща среброто и златото в пари и грошове, да вдига войска и да създава война и грабеж на земята. Този богопротивен Неврот изпърво събрал своите хора, що били на земята, и им рекал: да започнем стълб, кула на земята, да е висок до небесата. Ако настане пак потоп или огън на земята, да не може Бог да ни погуби, както погуби първите хора на земята. Така замислил този Неврот богопротивно дело. И послушали го всички хора и почнали да правят стълб. Трудили се 40 години и го издигнали високо до облаците. И едни падали от силен вятър и се пребивали, а други умирали от слънце и от студ. И падала тая сграда от вятъра и ги убивала, и безброй човеци загинали в това дело. Но Неврот не се отказвал от своето намерение и искал да иззида този стълб до небесата. Но милосърдният Бог видял как човешкото безумие и измама се трудят залудо и им забранил да не се богопротивят и да не се мамят на празно. Там разделил езиците им на 72, а те всички забравили първия си език и не си разбирали един други му кой що говори. Забъркали се и изоставили да правят оня стълб. И разделили се езиците на Симовото племе на 15, на Хамовото племе на 32 езика. Ной проклел това племе. То се било най-много размножило, от него произлезли най-мръсните народи и езици. Афетовото племе се разделило на 15 езика. И така от ония езици по Божие повеление, както бил заповядал праведният Ной на своите синове, тръгнало Симовото племе и останали в Азия, а Хамовото племе в Африка, но били много, от тях останали и в Азия и се умножили на 37 царства, но били малки. Сетне евреите ги изтребили. Исус навине от тая земя. И наследили евреите земята Ханаан според писанието, победили аморейския цар Сион и васанския цар Ога и цялото хананско царство. Ханан бил Хамов син, неговото племе се наричало Ханани. То било най-проклетото между всички племена на земята. От него произхождали 7 народа, тук били и циганите. Тия 7 народа, разделени на 37 царства, победили и изгонили евреите и взели от тях Палестина и Ерусалим. Бог обещал тая земя от начало на Авраам
и я дал после на евреите. Евреите са от Симовия род. Евер не послушал Неврота, неговия дом и синовете му не отишли да помагат на Неврота за онзи стълб. Евер се боял от Бога и в неговия дом само останал онзи пръв и стар език. Аврам бил от неговия род, по неговото име Евер се нарекли евреите и еврейският народ до днес. Афетовото племе се разделило на 15 народа. Всички тия народи преминали Черно и Бяло море и се населили в земята Европа. Афет имал един син, наричали го Мосхос. На неговото племе и род се паднал и от него се отделил нашият славянски език и се наричал Мосхосов род и език. Той род и език отишъл на север, дето сега е Московската земя, и по онзи свой прадед Мосхос нарекли Москва, реката, дето най-напред се заселили, а по нея и селището. После постепенно го превърнали в град. Там поставили царския престол и поради това всички се нарекли московци и до днес. В Московската земя има една страна, нарича се Скандавия. Както се разпръснали най-напред, уния, които били в тая страна, нарекли ги скандавлани. Тия скандавлани, след много години и време, като се умножили в оная земя, дигнали се от нея, отишли на запад и намерили там земя покрай Океан море. Това море се нарича Балтско и се заселили тия скандавлани там покрай Брандибор, а по това име Осандавлани после нарекли този род славяни и до днес. Уния, които останали там, се зоват славяни. Кръстили ги свети Кирил и Методий и заради тях нарекли нашите книги и целия род и език славянски род. Те говорят славянски език най-правилно и най-чисто и говорят много думи подобни на българските, но сега държат римска вяра и воюват на страната на немския цар. Римляните ги подчинили под властта и вярата на папата. Тия славяни са от един род и език с българите. Когато се населили в ония земи край немците и брандебурите, по едно време се подигнал много народ от тях и отишли пак в Московската земя. Но москалите и русите не ги пуснали в своята земя и станала голяма война и бран. Тук във войната славяните победили, отново влезли в оная земя и се населили край голямата река Болга, която тече от юг към север през Московската държава и се влива в Океан море. Поради тая река Болга, ония славяни се нарекли българи и до днес и били в оная земя много години и времена до 328 година от Рождество Христово. В това време царувал в Цариград цар Уалент. Ония българи имали намерение и съгласие да търсят добра и плодородна земя. Дигнали се от оная земя и река много народ и дошли в Маджарската и Влашката земя. Пратили при цар Уалент, молили се да ги пусне през Дунав да се населят покрай Дунав в Тракия. Българите обикнали тая земя, обещали на цар Уалент да бъдат покорни на гърците и римляните и да им помагат във войната. Уалент заповядал на българите да преминат Дунав в Тракия и да се поселят покрай Дунав от Черно море до Морава и Харшава и да пазят границите на гърците от готите, скитите, аварите, това са татари и маджари. Така българите преминали по това време река Дунав, населили се първо покрай Дунав. Едни българи останали с един свой войвода в Панония с аварите и маджарите и били много години заедно с маджарите. По това време гърците не знаели, че българите се наричат българи, но ги наричали готи и хуни. Те наричали готи всички народи, които произхождали от север, както днес ги наричат татари. Назовавали много народи с това име. По-късно във времето на цар Теодосий разбрали и ги наричали българи и воргари, защото гърците нямат буквата Б, но пишат В вместо Б и казват воргари, а не българи. Така българите намерили добра и изобилна земя и се заселили. Но не били научени да се покоряват на царе, а били свирепи и диви, безстрашни и силни във война, люти като лъвове. Един отивал срещу 10 без страх, както и досега от север излиза всесилен и мощен във война и бран народ. Такива били в началото българите, силни и яки във война. В първата част на Барония, на лист 567 пише: българите са страшни за целия свят, малък народ, но непобедим. Така и гърците пишат в своите истории: българите са диви и непобедими във война. И пак, лют е българският народ
и непобедими са във войните. Много пакости са правили на гърците и римляните, затова така ги наричат. Тъй тези българи след късо време се вдигнали срещу гръцката земя и правили пакост на гърците, затова цар Уалент тръгнал с войска против тях. Но по Божията воля българите и готите победили Уалента във войната. Той побягнал, те го преследвали и настигнали при Едрене. Той се скрил със своя везир в един плевник. Те запалили плевника. Там цар Уалент изгорял с везира си. Тъй писали за Уалент в неговите деяния. Обезумя цар Уалент и пусна готите, преминаха Дунава и се населиха в Тракия. После беше победен и изгорен от тях. Тук е явно, че българите по онова време се наричали готи и конен народ и досега побеждават покрай Дунав в Тракия, а по онова време именували ги готи поради татарите. Така българите се вдигнали в това време и завладели много място от гърците. Цялата Търновска, Видинска и Нишка епархия. Станали независими и се заселили на широко по тия епархии. След цар Уалент, цар станал Теодосия. Той отишъл с войска срещу готите и българите и ги усмирил. Отнел от тях град Свищов, но не можал съвършено да ги покори под римска власт. Те от онова време се отделили съвсем и били независими. И малко по малко се умножавали, засилвали и побеждавали много пъти гърците и римляните, взимали от тях земя и място и тъй после завзели цяла Тракия, Македония и част от Илирик. И населили се българите в тая земя и досега, както се вижда. В тия времена гърците проклинали най-напред цар Уалент, че пуснал българите през Дунав в римската държава. Но то било воля Божия да се насели славяно-българският народ в тая земя. И издигнал Бог царството на българите против гърците и смирявал ги Бог много пъти с тоя малък и прост български народ. Най-сетне те намерили толкова хубава и изобилна земя. Римското царство било силно и славно на земята, но българите посред гърците и римляните усвоили и завладели най-много земя и царували през толкова години самостоятелно и славно. Понякога гърците ги побеждавали и искали да ги покорят под своя власт, но Бог отново издигал силни и храбри царе у българите и тъй те пак побеждавали и освобождавали своя български народ от гръцко и римско поробване, както по-нататък се казва в тая историйка за 10 царе и 2 крале, които били най-силни и благополучни между другите български царе. Виж техните дела, читателю, и познай истината. Тук накратко написахме за тях. Батоя, крал силен и храбър в битките, взел земята на Нишката епархия, Скопската и цялата Охридска земя и патриаршия, колкото заповяда, и поставил престола си в Охрид, Юстиниановия град. После светият крал Тривелия бил завзел цялата маджарска земя и владелия българите много години и имали маджарите за свои данъкоплатци. Сетне цар Крун и Михаил завзели от гърците епархиите Софийска, Филебелиска, Самоковска, Щипска, Струмичка и Едрене и заселили по тия страни и епархии български народ. След това Йоан Калиман, син на стария цар Асен, взел от гърците Драмска, Серска, Мелничка и Солунска епархия, изгонил оттам гръцкия народ и заселили българи. Така и в Едренелийската страна той заселил българи. Тия 5 царе най-много разпространили и разширили земята на българите и ги заселили по тия епархии, както се казва. И до днес българите седят и живеят в тая земя. Пак да дойдем на първия разказ. Ония българи, които останали в Панония заедно с маджарите, вдигнали война и крамоли при избора на нов крал. Българите не искали да имат крал от маджарския народ. Затова маджарите се вдигнали срещу българите, били твърде много и изгонили всички уния българи от Панония, т.е. Банат, Панония и Срем. Тия българи, 9000, се вдигнали и отишли във Френция при крал Догобарда, поискали място да се заселят там. Той ги измамил, пръснал ги по чуждите домове, заповядал на своите и ги избили всички за една нощ, с жените и децата им. Другите от тях имали за свой княз Алецека, отишли при краля Грималда и измолили място да се населят там. Той им дал място и се населили край Бяло море. Те пак се наричат славяни, а гърците ги наричат склавуни.
Повечето са лодкари по морето, работят на венецианците. Така маджарите сторили зло на панонските българи и ги изгонили. Затова по-късно светият крал Тривелия им отмъстил здраво, както ще се рече. Българите, които били покрай Дунав, имали за свой крал Вукича. В 450 година те нападнали крал Догобарда, който избил 9000 българи, победили го, убили го в боя, пленили цялата негова земя и пак се върнали в своята земя. В 495 година българите имали за свой княз Драгича. Те нападнали Франгия и Илирик. Разбили гръцката войска, първия и силния между тях цар Анастасия, избили 400 000 и пленили много земя и народ. Цар Анастасия изпратил на българите много злато и дарове и си купил мир. Той Драгич пръв взел данък от гръцкия цар Анастасия. След Драгича се вдигнал крал Борис. Тръгнал срещу крала Кума и го хванали в сраженията, довели го жив в България. Така хванали в битките и маджарския крал Теодорика и го довели вързан в България. После българите отишли сами с малко войска, нападнали крал Муда. Той ги победил и поробил. Пратил ги на гръцкия цар Юстин. Той ги разпръснал по Аморея и Армения. Затова после във времето на Юстиниана Велики българите нападнали Тракия до Едрене. Цар Юстиниан не могъл да им се противопостави, пратил на българите пълна колесница злато и многоценни дарове, изключил с тях мир, та българите взимали данък и от Юстиниана в онова славно негово царство. Откакто българите излезли от Волга и дошли край Дунав, изминали 300 години. Имало много вождове и князе през тия години, но само 5 от тях, които се наричали крале, се именуват до крал Батоя. Имали престола си във Видин и в Свищов покрай Дунав. В 678 година се вдигнал в България отново силният и благополучен крал Батоя. Тръгнал с голяма сила към Цариград във времето на Шестия събор и направил цар Константина свой данъкоплатец за много време. Взел от гърците цялата Охридска земя и поставил в Охрид кралския престол и българска крепост. Крал Батоя бил славен в сраженията и страшен за околните кралства. Както казахме, много време двама римски царе му давали данък. В лято Господне 678 цар бил Константин Погонит във времето на Шестия събор. Българският народ се засилил и възмогнал много. В това време се вдигнал българският крал Батоя, силен и страшен за гърците. Летописецът Теофан говори: когато прочее българите дойдоха срещу кесаря с голяма сила, той пожела да се помири и обеща да им дава данък всяка година, ако и това да беше голям срам за римското царство. Голямо чудо било да се чуе как той римски цар взимал данък и от турците, а и от други околни царства. Но от тоя страшен народ бил победен и давал данък на крал Батоя. И подред именува в историята всички български царе, които са царували след него. Но уния, които изпърво са били крале, не са всички писани в летописа. Крал Батоя отново имал голяма война с цар Юстиниан, Константинов син. Най-напред гърците победили, взели от България Илирик и го разорили целия, а когато цар Юстиниан се върнал, българите го обсадили в едни тесни места и съвършено разбили гръцката войска. Та царят едва избягал с малка дружина в Цариград. Така и той отново обещал да дава данък на цар Батоя. След това Юстиниан имал война с арапите, но и от тях бил победен. На другата година пък събрал нова войска, нападнал България и разорил 2 местности, наричани Мизии, които неговият баща бил дал на българите, за да има мир с България. Но когато се връщал с много плячка в Тракия, българите го нападнали и разбили гръцката войска. Царят се върнал назад и така с молба сключил мир с българите. След тоя мир българският крал Батоя умрял. Като си сътворил незабравима памет, той направил свои данъкоплатци римските и гръцки кесари Константин, Ираклиев син и Юстиниан II. При своята смърт крал Батоя имал голяма жалост, че не умрял във война. Каял се и говорил: велика съдбо и нуждо, защо не ми даде още малко живот, за да умра юнашки на война, с меч в ръцете си. След него българите направили свой крал Свети Тривелия, човек отличен,
великодушен, честит. Той в началото на своето кралуване разбил аварите. Това са маджарите, за които се казва в началото, че изгонили българите от Панония поради несъгласие при избиране на новия крал и поради аварското сребролюбие и грабителство. И заповядал да свикат българския народ и им обявил такъв закон: ако някой от тях се намери и бъде изобличен в някое зло дело, да бъде наказан със смърт. Първите български крале не знаели царски закони, но тоя крал пръв установил граждански закон и прав съд за българския народ, което те в началото не знаели. Юстиниан III бил изгонен от Апомара и Тиверия, отрязали му носа и го заточили в Херсон. И бил заточен 7 години. Той пратил тайни писма на крал Тривелия и му обещал царска титла и венец, ако би помогнал да надвие Апомара и Тиверия и да го постави отново на престола. Тривелия събрал българския народ, повдигнал голяма войска, взел Цариград и поставил пак на престола Юстиниан. Но Юстиниан, лукав и неблагодарен за доброто дело, което крал Тривелия му сторил, в това време се отказал да му даде царска титла. По-сетне Тривелия почнал жестоко да го изобличава за неговата неблагодарност и лукавство. Юстиниан събрал голямо воинство и настъпил срещу България, но Тривелия го победил внезапно и той се спасил с бягство по море в Цариград. Малсада, княз на амгите, и Сулиман, турски султан, нападнали с силна войска Лъв и Савър, първия иконоборец, и обсадили Цариград за 3 години. И така от глад и студ и от мор някои избягали и се удавили в морето. Така загинали 3000 души. Българският крал Тривелия събрал силна войска, отишъл на помощ на християните, нападнал силно сарацините и убил 22 000 от тях, изгонил цялата турска сила от Цариград. Той крал Тривелия пръв възприел християнската вяра в лето Господне 703. След възприемане на светата вяра, отнасял се с голямо благоговение и усърдие към Христа, затова си съградил манастир, оставил доброволно кралската си власт на най-стария си син и му заповядал да живее вярно и постоянно в благочестие. След това се облякал в монашеска дреха. Син му бил християнин за малко време, отново се обърнал към езичеството. Тривелия оставил монашеството временно, пак взел царската власт, хванал своя син и го ослепил жестоко, без милост, задето обърнал българския народ към идолопоклонството. След това предал царството на по-младия си син с такава заповед. Казал му да управлява разумно царството и твърдо да държи християнската вяра, за да не получи и той наказание като по-стария си брат за непослушание. И възприел пак монашеския чин, завършил свято своя живот. Монашеското му име било Теоктист монах. По-младият му син малко време следвал заповедите на баща си. Бил развратен във вярата и непоносим за българите. Затова го изгонили от кралския престол и поставили за свой крал Асен Велики. Тоя Асен I бил български цар, а гърците от завист го нарекли Хасан Касан. Лъв и Савър имал голяма война с арабския цар Кафила, но не можал никак да го победи. Затова повикал на помощ крал Асен и обещал да му даде венец, корона, с надпис царска титла, което Юстиниан бил обещал по-рано да даде на Тривелия, а след това, когато получил царската власт, неблагодарният излъгал, както се и рече по-горе. Лъв с клетва обещал да даде, ако отиде в помощ на гърците и победи арабите. Асен Велики събрал българската войска, отишъл срещу арабския цар Кафила и го разбил, убил 90 000 араби. Българите ги съсекли на малки части и взели от тях Армения и Мидия. Те били отначало 2 царства – Армени и Миди. Цялата тази земя покорил под гръцкото царство. Когато Асен Велики се върнал от арабската война, гръцкият цар Лъв го срещнал с голяма почест като победител. Така с царска воля в светския и духовен съвет му дали царска титла и венец, нарекли го Асен Велики, пръв български цар. След Асена станал цар Добрица от Дунавските страни и изпратил при цар Лъв пратеници за нов мирен договор за някои градове и места. Но гърците не приели с почет българските пратеници. Добрица тръгнал с войска и бой до границата, наричана Дългите стени, и пленил и събрал много плячка от гръцката земя.
Поради това гръцкият цар се разгневил и навлязал със страшна войска в България, но бил заобиколен от Добрица, разбит и победен от българите. След този бой българите възстанали срещу цар Добрица. Някои негови врагове рекли, че имал таен договор с гърците да предаде българското царство. Свалили го от царската власт и го убили с всички князе и господари, които управлявали българското царство. След Добрица поставили на царския престол Телезвия. Бил на 30 години, но нямал сполука. Гърците го разбили при първата война и избили българите, а други пленили и изсекли всички в Цариград. След това българите убили Телезвия и поставили на престола Сабин. Този Сабин изпратил при царя да моли за мир, защото се изплашил от гърците. Българите видели, че се изплашил, събрали се и храбро се възпротивили. Като видял, че е ненавиждан от войската и от поданиците, Сабин побягнал в град Замория и оттук пристигнал в Цариград под закрилата на цар Копроним. И отказал да почита светите икони, които бил почитал в България. Българите поставили на престола Таган. Този Таган изпратил при цар Копроним да биха имали българите и гърците мир, да има личен разговор с Копроним и да сключат договор. Когато Таган пристигнал в Цариград при Копроним с всички свои боляри, Копроним им се накарал заради Сабин, че несправедливо са повдигнали разпра и че Сабин бил отстранен от българския престол. Привидно Копроним сключил мир с българския цар, тайно изпратил безбройна войска в България и разорил и пленил това място. Българите изгонили Таган, поставили на престола Телерик. Той се възпротивил на гръцкия цар, защото гръцката войска идела с кораби против България, но погинали от бурята и морското вълнение. И пак на другата година гърците имали война с българите. Когато царят дошъл по море и стигнал до Варна, обзел го страх и ужас. Така сключил мир с българите, върнал се в Цариград. Но пак тая година, през месец октомври, цар Копроним разбрал, че Телерик не стои на мира, но събрал 12 000 войска, за да превземе от гърците град Берцестия. И Копроним събрал 70 000 войска и казал, че ще се бие с арапите, но цялата войска обърнал срещу България. Така ненадейно победил българите. Затова Телерик поискал мир, но Копроним не пожелал мир, а изпратил силна войска с кораби срещу България. Но когато гърците дошли с кораби при Месебрия, корабите били разбити и изпочупени от силния вятър. Телерик разбрал, че българите искали да поставят друг цар, писал на цар Копроним, заявил, че иска да избяга в Цариград и го молил да му прати хора тайно да го заведат до Цариград. Но някои от българските велможи разбрали Телериковото намерение, че иска да бяга, и го пазили. Обаче той с хитрост някак избягал и дошъл в Цариград. И приел го радостно цар Лъв, Копронимов син. В 777 година умрял Копроним, окаяният иконоборец, царувал 35 години и избил много светци заради светите икони и бил много жесток и за гърците, и за българите. През неговото царуване българите пак отстъпили от християнството и се обърнали към предишното езичество, защото нямало в това време славянско писмо, но българите четели и пишели по латински. Затова слабо разбирали християнския закон, който преди това държели 78 години. А в това време Телерик бил неверник. Гърците покръстили Телерика. Цар Лъв го оженил за Ирина, сестра на царицата, и му дал висока служба в царския дворец. Българите поставили на престола Кардам. Константин VI имал много и различни войни с Кардам, но Кардам бил благополучен и непобедим. Погубил много патрици, генерали и войска на гръцкия цар Лъв. Като умрял Кардам, след него дошъл Крун, отбран, великодушен и благополучен във война. Той Крун бил езичник, но смирил много гърците и разширил властта на българската земя, защото няколко царе преди него били злополучни и надвити от гърците. Събрал панонските славяни, нападнал французската страна и убил Борна в Далматия. Сключил мир с западния цар, обърнал се срещу гръцкия цар и разорил всички предели на гръцката и французската земя. Цар Никифор изпратил царската хазна да събира войска срещу България. Когато генералът бил при река Струмица,
Тук се притекал Крун, убил генерала и цялото воинство, ограбил цялата хазна, която носел за събиране на войска. В тая 808 година взел от гърците град София, избил 600 000 от Никифоровата войска и безброй прост народ. Никифор събрал безчислено воинство, настъпил срещу България, водел със себе си своя син Ставрикия, така безбожно погубвал земята, откъдето минал. Имал намерение да разори цяла България и изгорил Круновия дворец. Крун изгубил надежда, помолил мир от Никифора, но Никифор не пожелал да се примири, възгордял се от победата. Тогава Крун заповядал да се заградят тесните места и клисури и нападнал цар Никифора близо до Славомир, недалече от Никопол, и го разбил съвършено. Взел цялото имане, което Никифор бил пленил от Круновия дворец, от България и другаде. Българите убили тук цар Никифор. Крун заповядал и натъкнали Никифоровата глава на вила за показ, да помни всеки, че е победил гърците. След това заповядал да я обковат с злато и направил от нея чаша. Когато Крун имал голям пир, пиел от нея вино с българските велможи. Така Крун завладял много гръцки градове. Изпратил в Цариград да сключи мир с цар Михаил, но Михаил не сключил мир. Събрал голяма войска и тръгнал срещу България. Крун вдигнал своята войска, пристигнал в Месабрия и превзел тоя град с огън, сиреч с топове. Научил го един арапин, който попреди бил при цар Никифор. Когато двете войски, българската и гръцката, се приближили, показало се на небето страшно знамение. Явили се две комети в лунен образ и пак се събирали и разделяли. В 813 година, близо до Адрианопол, сиреч Едрене, гърци и българи се сразили. И така гърците започнали да бягат. Българите не смеели да ги подгонят, за да не би да се измамят някак ненадейно. Но когато ги видели, че наистина бягат, спуснали се след тях и така изсекли безбройно множество от тях. Цар Михаил едва избягал в Цариград, затова оставил доброволно престола. След него дошъл Лъв Арменин. Крун оставил част от войската под началството на своя брат Муртагона и с другата войска отишъл и обсъдил Цариград за дълго време, но не можал да го превземе. После се върнал, превзел Едрене и пленил безброен народ. Тук бил пленен и Василия Македон със своите родители, по-късно бил гръцки цар. Убил епископ Мануила с много християнски народ, със свещениците, клириците и монасите, всички, защото не се отказвали от Христа. В пролога пише това за месец юни. Един гръцки свещеник знаел български език, помолил цар Круна да го освободи. Той заповядал да го убият. Свещеникът го проклял пред всички. По едно време гърците и българите сключили мир. Като освобождавал няколко гърци роби, Крун видял Василия Македон между робите, че стоял благоговейно и свободно. Той го повикал близо до себе си, дал му голяма ябълка и така го пуснал. След няколко време Василия станал цар. Като умрял Крун, след него стъпил на престола брат му Муртагон. В това време гърците и българите имали мир. Муртагон водил много войни в Панония против римския кесар Людовика и опленил много римска земя. Затова римляните изгонили Людовика от престола. В това време сърбите били под българска власт. Тук е явно, че в Панония войниците били български. И пак ходил против славяните и ги надвил с голямо кръвопролитие от двете страни. Назначил управители на техните области. Изгонил уния, които били от техния род, и поставил български управители. Сключил мир с царица Теодора, жена на цар Теофила, тогава била вдовица, и взел своята сестра, която по-рано бил пленил Никифор, когато нападнал дома на Крун, негов брат. Сестра му била кръстена и научена на писмо и християнски закон. Тя почнала да поучава своя брат да повярва в Христа. Той имал един роб грък, наричал се Теодор Куфар. Бил добър и изкусен християнин. И той често напомнял на Муртагон да повярва в Христа, но този обръщал слабо внимание на това. Обичал всякога да ходи на лов, да лови зверове. Затова построил голям дворец за лов и там да си почива и да връзва кучетата. И заповядал на някой си Методия, монах-иконописец, да изрисува по двореца зверове, кучета, лов. Веднъж цар Муртагон закъснял. Методий не нарисувал зверове и картини на лов и така нататък,
но изписал второто пришествие Христово. Как праведните стоели отдясно и картина на рая, а отляво грешниците и картина на вечната мъка. Когато дошъл цар Муртагон да види двореца, обзел го ужас от тая гледка. Тогава Методий започнал да му разказва за пришествието Христово и за наградата на грешниците и праведните. Той въздъхнал и казал: блажен, който се намери тогава от дясна страна. От това време почнал да опознава Христа по-малко и несъвършено. В това време Бог пратил на България голям глад и мор. Тогава Муртагон започнал да се моли прилежно на Христа Бога и дал обет: ако престане гладът и морът, окончателно ще приеме християнската вяра. И веднага бе чут. В малко време престанал Божият гняв, който бил над България. Тогава Муртагон изпратил пратеници при римския папа Николай в Рим, също и в Цариград при царица Теодора. Теодора изпреварила и изпратила един епископ, който го покръстил нощем. Боял се от своите боляри. Но те разбрали, че е приел кръщение, въоръжили се срещу него. Той взел в ръка честния кръст и така, както с никое копие, надвил всички. Те видели това чудо и много от тях се обърнали към Христа, привлечени към вярата с силата на Светия кръст. В 867 година римският папа Николай изпратил двама епископи от Рим – Павла и Формоса. И така приведоха целия народ към светото кръщение и поставили Формоса за архиепископ. После цар Михаил изпратил до папата 106 въпроса за вярата и черковните деяния и молял папата да назначи в България патриарх. Папата му отговорил на 106 въпроса. В отговора казал, че за патриарх не е дошло още време. След 3 години гърците изгонили папските епископи от България. Царският патриарх Игнатия назначил за епископ на българите Теофилакт. Не онзи Теофилакт, който тълкувал Евангелието, но други свети Теофилакт, живял много години след това. Но после гърците и латините имали голяма разпра за България на събора в Цариград. По това време и по-рано латините били отстъпили от православието, но не били още окончателно отделени от гърците. Имали разпра за България кой да я има под своя власт. И така окончателно гърците се отделили от латините и ги проклели. Но българите малко време били под Цариградската патриаршия. Гърците, когато назначили архиепископ на българите, искали от тях много злато и дарове. Затова българите се съблазнили и се отлъчили от Цариградската патриаршия. Назначили си патриарх в България и така, докато българското царство траело, имали си патриарх от своя народ. Виж за това в книгата Кормчия на лист 5 от края. За този цар Михаил има несъгласие в летописите. Мавробир пише «Муртагон прие кръщение», а Барон пише «Болгарис», но това име по-гръцки е Воргарос. Не отгаднали как било името му преди кръщението, но просто записали Болгарис. Затова в летописите стои различно. Имало един роб Тома у един болярин в Цариград. Заради някакво си прегрешение побягнал от своя господар, приел турска вяра. След 20 години се престорил, че е Константин, син на царица Ирина, и така събрал войска и превзел от гърците Армения. После дошъл с голяма сила и обсъдил Цариград. Гърците били в голямо притеснение, не могли никак да му се възпротивят. Затова написали на тоя цар, Михаил, когато още бил езичник, голяма молба да дойде и да им помогне. Той се вдигнал с голяма военна сила, нападнал Тома отстъпника и го сразил. Накрая хванал самия Тома и най-напред му отрязал краката и ръцете, след това му отсякал главата и така се върнал с голяма плячка и слава в България. След смъртта и на цар Михаил стъпил на престола неговият син Симеон Лабас. В това време гръцките и българските търговци имали крамола за някаква търговия. Поради тия търговци изникнала крамола между царете. Затова Симеон Лабас повдигнал война срещу гърците и разбил гръцката войска и техните генерали с множество убити. Затова гръцкият цар Лев Премъдри се наскърбил много и изпратил до маджарския крал да дойде в България и да причини пакост на Симеона и българите. Така маджарският крал извършил ненадейно нападение, разорил много места и пленил безбройно множество народ.
Гръцкият цар откупил това българско население от маджарския крал за пакост на Симеон Лабас. После премъдрият изпратил при Симеона някого си Керосвата да сключи мир, но Симеон задържал Керосвата, а сам тръгнал срещу маджарите. И така накрай разорил цялата маджарска земя. Отмъстил им за това, което по-рано били сторили на българите. След това писал на цар Лев, ако желае да имат мир, да пусне робите, които взел от маджарския крал. Цар Лев повдигнал война срещу България, но не могъл нищо да успее. Симеон Лабас го сразил и така Лев по неволя върнал всички роби и молил за мир. Когато Лев умрял, оставил престола на своя брат Александър. Цар Симеон изпратил до Александър, искали да живеят в онзи първи мир, който бил сключил с брат му Лев. Но Александър не приел с почест Симеоновите пратеници. Затова Симеон навлязал в гръцката земя, разорил много места и разбил много от войската му. Пристигнал и обсадил Цариград и гърците го пуснали вътре в града. Той искал да има разговор с самия цар. И така дошъл гръцкият цар в влахерските палати, разговаряли за мирния договор. Но гърците започнали да разговарят непокорно и противно. Симеон веднага излязал от Цариград и се запътил към Тракия и Едрене. Но като не могъл по-скоро да превземе Едрене, дал на войниците много злато, отворили му нощем и така опленил града и го запустил окончателно. Гръцкият цар Константин събрал голяма войска и я изпратил в България под началството на някой си генерал Фока. Когато гърците и българите се срещнали, в боя гърците надвили българите и българите почнали да бягат. Когато Фока се уморил в боя, оттеглил се сам при един кладенец да се разхлади. Конят се изтръгнал от неговата ръка и побягнал назад към войската. Когато гърците видели бягащия кон на Фока, а за самия Фока не знаели къде е, настъпило голямо смущение. Симеон бил в една гора близо до тях, гледал всичко, що се вършило, събрал колкото намерил от своята войска, смело нападнал гърците, победил ги и ги разгонил. Фока едва успял да избяга в Месабрия и да се спаси. Затова станало в Цариград голямо междуособно смущение поради това дело. Симеон се възгордял от победата, пак пристигнал и обсъдил Цариград. Но онзи Фока пак дошъл с нова войска и прогонили Симеон от Цариград. Но той изпратил при срацинския княз, молейки го да дойде със своите срацини по море, а българите по сухо, за да пленят Цариград. Срацинският княз изпратил с Симеоновите пратеници и срацини да установят точно в кое време да повдигнат войската. Когато пристигнали в Каламбрия, хванали там срацините и българите и ги завели в Цариград. Цар Роман освободил срацините и ги надарил, а българите задържал. Но Симеон Лабас пак се повдигнал и разорил гръцката земя. Не смеял никой да му се противи и взел голяма плячка. Цар Роман изпратил войска срещу българите с някой си деспот, наричан Аргир. Но цар Симеон го победил и разбил окончателно, и онзи се върнал в Цариград без да може да го надвие. После Симеон втори път тръгнал за Едрене и предали му се от глад и покорил град Едрене под своя власт. И тъй тръгнал по Тракия и Македония, разорил ги без съпротива, и после отишъл четвърти път срещу Цариград и повикал цар Роман на разговор. Сключил с него мир и се върнал в България с голяма слава и плячка. Така Симеон Лабас с Божия воля сторил много пакост на гърците и постоянно воювал срещу тях. По-късно тръгнал срещу хърватите. В това време се разболял от стомах и умрял. След него се възкачил на престола син му Петър, но не бил щастлив във войните, както преди това неговият баща. Бил приятел на гърците и покорлив. От това време българският скиптър отслабнал поради несъгласието и малодушието Петрово. Само в едно бил много щастлив, че по време на неговото царуване просиял светият преподобен наш отец Йоан Рилски и поради голямото благоговение, което имал към светия отец Йоан, ходил в Рилската пустиня, за да го види и беседва с него. Но понеже местата били неудобни за вървене поради дълбоките дебри и високите хълмове, не могъл да види светия отец, но с молба получил от светеца писмо. Така имал това писмо за голяма душевна полза. Той цар Петър изпратил в Цариград и сключил мир с Константин и Роман. После отишъл сам в Цариград и така потвърдил мира. Оженил се за царевата внучка, дъщеря на Хрисофон, първородния царски син. Когато Петър се върнал от Цариград,
неговите братя Йоан и Михаил повдигнали бунт срещу цар Петър с българските барони и господари. И така тримата братя имали дълго време междуособна война. Така между тях имало голяма война много години. Петър пратил своите синове Борис и Роман в Цариград като залог, за да има мир с гърците, защото по това време била умряла жена му, царската внучка. По времето, когато умрял цар Петър, върнали се двамата му синове Борис и Роман, за да приемат престола в България. Но техните барони им правили много пакости. След него стъпил на престола син му Борис. В това време маджарите нападнали България и разорили много места. Борис помолил гръцкия цар Никифор да му даде помощ и войска, но Никифор му отговорил, казвайки: «За честта на гръцкото царство не мога с такъв непотребен народ да правя война и крамола». След късо време българският цар сключил мир с маджарите. Тогава маджарите почнали да разоряват гръцката земя. Тогава Никифор изпратил дарове и молба до Борис да излезе и се опълчи заедно с гърците срещу маджарите. Но Борис върнал Никифоровите пратеници и дарове, отговаряйки му: «За българската чест и благо не мога да повдигна война срещу маджарите, понеже с тях сключих мир». Никифор приел този отговор като обида, изпратил Калокира, Хереоновия син, при руския княз Светослав, за да го повдигне срещу българите. Този настъпил с войска в България и взел от тук много плен и плячка, после се върнал в Русия. На другата година пак дошъл в България и покорил по-голямата част под своя власт. И замислил да пренесе своя престол, да го постави в България, понеже обикнал българската земя заради плодородието и изобилието й. Така го съветвал Калокир. Като превземе българското царство, ще може скоро да превземе и гръцкото. Когато разбрал Калокировия съвет, Йоан Цимисхия, Никифоров наследник, вдигнал войски срещу Светослав и го изгонил в Русия, но понеже Борис помагал на Светослава, затова бил уловен от цар Йоан Цимисхия и го завел в Цариград с царски венец, корона и облекло. И Цимисхия получил победна похвала от гърците и поставил Борис за магистър в Цариград. По едно време Борис излязал тайно и дошъл в България, но един българин го видял, че е облечен в гръцки дрехи, помислил, че е грък и го убил тук на пътя. Такъв е Борисовият край. След него стъпил на престола Селевкия, воинствен и храбър мъж. Той превзел от гърците местността, наричана Топлица и Сардика. Когато се връщал от войната, разболял се и умрял по пътя. След него стъпил на престола Суботин, но бил нещастен. При него българското царство било надвито и покорено от гръцкото. Но във времето на Василия Порфирогенита българите пак се освободили от гърците, поставили на престола Давида, Комистополовия син. Но Давид малко прекарал на престола, напуснал царската власт и приел монашеския чин. И така свършил богоугодно и свято своя живот. След смъртта му неговите мощи били нетленни. След Давида на престола дошъл Самуил. Той нападнал, разорил западните провинции и ги покорил под своя власт. И нападнал Далматия, опожарил Рагуското предградие и град Катара. Много пъти разбивал гърците, посякал на части тяхната войска, отнел от гърците Солун, Енишехер, Караферия, Сиреч Ларса и Бер, цяла Теталия, извел коцовласите, арнаутите и гърците от ония места и ги заселил край Варна и Търново. И от тях имал много войници срещу гърците. В Енишехер поставил голяма българска войска и от тук пренесъл в България много мощи на светци. Обичал и почитал с голямо благоговение светите мощи, затова и отначало му помагали и побеждавал, покорил много земя. Докато бил в началото почтителен към Бога и светците, и Бог му помагал. После се развратил и Бог го изоставил. Подигнал се с завист срещу своя род и царското семейство и избил цялото семейство. Оставил само Йоан Владислав, син на неговия брат. Гръцкият цар Никифор Урания се повдигнал с войска срещу цар Самуил, надвил и го ранил в сражението. Той се върнал в своя дом и пуснал гръцките господари, които били заробени от началото на войните. Дал на гръцкия генерал Азот своята дъщеря за жена и го накарал да отиде в Дораца или Добруджа. Онзи се качил на един кораб и побягнал в Цариград и назначили го магистър. Отново Никифор Урания тръгнал с войска срещу България и отнел няколко града от Самуил.
Гърците отишли срещу Скопие и Сърбия, Самуил тръгнал срещу Едрене и го разорил и запустил. После се запътил с войската си срещу Скопие, но гърците някак го обсъдили и сразили войската му. Поробили много българи и поради голямата злоба, която отначало имал към Самуила и към българите, цар Никифор извършил нечувано от века мъчителство. Извадил очите на 15 000 българи и на 100 човека оставил един с едно око да ги води. И така ослепени ги изпратил на Самуил. Когато толкова народ дошъл при цар Самуил и той видял българските мъки и поругание, веднага се разболял от сърдечна болест и след късо време умрял. Така Самуил, заради проливането на невинна кръв, когато избил своя царски род, прогневил много Бога, и Бог изпратил гнева си върху него и върху цяла България и ги предал в гръцки ръце за много време, както ще се каже. След Самуила на престола се качил неговият син Радомир, но царувал 1 година и бил убит на лов по подстрекателство на гръцкия цар Никифор. Той тайно изпратил едного и го убил на лов. След Радомир се възцарил Йоан Владимир. Българите изгонили Гаврила, Самуиловия син, във Влахия и поставили Йоан, Ароновия син. Арон бил Самуилов и Давидов брат. Свети Йоан Владимир царувал 3 години и водил отначало чист, свят и богоугоден живот. Гръцкият цар отново се вдигнал срещу този Йоан и с голяма сила, но той с молитва към Бога и силно упование излязал с малко войска и победил гърците. И се върнали тогава посрамени назад. И имал жена гъркиня и също Шурей при себе си с чин магистър. Те със своята сестра били еретици, новатияни, не обичали светия цар Владимир заради православието и чистия му живот и се нагласили да го убият. Тоя негов Шурей го убил на път в една гора. Отсякал му главата върху коня, както вървял напред. Той по Божие повеление не паднал от коня, но взел в ръце своята глава и подкарал коня си. Преминал много места и пристигнал в манастира, който в началото сам си съградил. Там слязал от коня и предал Богу дух. И досега в този манастир, в Елбасанската страна, неговите мощи почиват нетленни и цели и дават много изцеление. На 22 май целият този край го чества. Той има житие и служба, хубаво съставена, с бдение и славословие и с голямо тържество и похвала. Тук накратко написахме за тоя свети цар Йоан Владимир. На гръцки са преведени житието и службата му, но много погрешно. Или житието е писано по-късно, след много време, или някой сърбин или грък го е променил и са искали да скрият неговия род, че е от рода на българските царе. Написали, че бил от сръбски род, син на Немана Симеона, но са сбъркали много, не знаели през кои години е живял Симеон Сръбски. В това време в Сърбия съвсем не е имало крале, а камо ли техни царе. Симеон Неман и неговите синове били крале много години след това и за всички свети сръбски крале е известно и е написано кой де е умрял и де са техните мощи и гробове. Чети сръбския родослов, ще намериш в кое време са живели Самуил и Симеон и свети Йоан Владимир и ще узнаеш как писателите са погрешили в това или са скривали рода и отечеството на свети Йоан Владимир. След убийството на Йоан, гръцкият цар без съпротива влязал в Охрид. Там в Охрид свети Йоан бил прекарал 3 години от своето царуване. И ония убийци му предали цяла България. Без съпротива пристигнал, отворил хазната и царското съкровище, изнесъл много злато и сребро безброй и раздал на своите войници. Взел много царски венци и корони и скъпоценни камъни. Показал голяма милост към царица Мария, жена на цар Йоан, и към 5 им дъщери. Знаел, че тя му е предала българското царство и убила своя мъж. И дошъл от Търново патриарх Давид и 2 български барони, Богдан и Миробизо, донесли ключовете от 35 български града и предали ключовете и градовете на гръцкия цар. Той поставил Миробоза и Богдана отново за барони на България. Така българското царство паднало окончателно под гръцка власт, заради греха на Самуил, българския цар.
и заради новатиянската и арменската ерес, които се били умножавали в хоритската страна между българите. Но по-късно свети Иларион, епископ Меглински, и свети Теофилакт изкоренили и унищожили съвършено тия проклети ереси от България. Някой си Долан бил поробен от гърците във войните, които имали с българите. Той бил продаден в Цариград на един велик велможа. Бил много хитър и предвидлив. По едно време побягнал от Цариград, дошъл в Струмица и се престорил, че е Аронов син и е от царски род. Тук случайно се била събрала голяма българска войска и провъзгласили за български цар Долана. Вдигнали се и прогонили гръцката войска от охридските страни. И Долан се възцарил над охридските българи, но не почитал своето воинство, затова войската изгонила Долана и избрала за цар барона Тихомир. По едно време хитрият онзи Долан събрал отново много народ под своя власт, запътил се срещу Тихомир, хванал го и го ослепил, убил го, и Долан царувал 30 години и отнел много градове от гърците. Някой си Алусиян, българин, се вдигнал от Цариград, изпратен от гръцкия събор да погуби Долана. Алусиян казвал и се преструвал, че е от рода на българските царе. Така го научили гърците да вдигне война в България. Много народ повярвал в Алусияна и възстанали с война срещу Долана. Долан видял, че не може да се противи на Алусиян и споделил с него царската власт. След малко време Алусиян възстанал срещу Долан, ослепил го и останал сам на престола, предал се на волята на гърците и им бил покорен 20 години. В Охрид царувал 50 години. Долан и Алусиян владели само в Охрид до Скопие и до Щип, а Търново и Дунавия 70 години били под гръцка власт. Гърците правили много пакост на българите и им досаждали. По това време, в 1170 година, в Търново бил патриарх свети Йоан. Виждал лошото отношение на гърците към българите и плакал и молял Бога със сълзи да ги избави от гръцкото робство. И явил му се светият великомъченик Димитрий. Него били славели и почитали търновските и българските царе от началото, от род в род, от благочестивия Михаил до светия Йоан Владимир. Той е свети мъченик, закрилял дома и рода на българските царе и бил изпратен от Бога, за да помогне и поднови българското царство в Търново. Рекал на патриарха да постави Асен за цар на българите. Бог ще бъде с него и българският скиптър ще успее в Асеновата ръка. Така патриарх по Божие повелие повиква Асен и неговия брат Петър от Влахия. Били от царски род, внуци на Гаврил, Самуиловия син, който бил изгонен, както се казва във Влахия. Заповядал им да съградят хубава черква в Търново на името на светия мъченик Димитрий. Патриархът повикал българските епископи и господари в Търново за освещаване на черквата. И по Божие повеление събрал се много народ. Когато патриархът осветил черквата, донесъл венец и багреница, венчал Асен на българския престол и казал на всички, че му било заповядано от Бога чрез свети Димитрий. Тъй народът от радост извикал гръмогласно: да живее Асен, за много години на българския цар Асен, за много години на Йоана, най-блажения патриарх Търновски, и на цяла България за много години. Така много български господари се присъединили към цар Асен. Той поставил брат си Петър в първи и велик военен чин и наредил цялата военна уредба по предишния ред, както са имали неговите прадеди и търновските царе. Българският народ се стекал единодушно като един човек в Търново в помощ на Асен. Събрала се войска и от Влахия, изпратили я влашките господари в помощ на Асен. Волята Божия била с Асен. Дошла му голяма помощ от всякъде, закрепил се на българския престол и отмъстил на гърците двойно за обидата и угнетението, което те 70 години причинявали на българите и взимали тежък данък от тях. Така и те през 60 години давали данък на Асен и неговия син Йоан. Понеже те ослепили българите при цар Самуил и причинили на българите много тайни пакости, и тях ги постигнало това по-късно от българите. Наели и пратили срещу Асен и България 300 000 гръцка и от различни народи войска, но Асен и българите избили и поробили цялата тая войска за 8 години. Едва тогава престанали да воюват с гърците и да им отмъщават за първата българска обида. В старите ръкописни книги се намира разказ за тоя цар Асен Стари, как след смъртта на светия патриарх Йоан
повикал от Охрид светия отец Теофилакт и го поставил патриарх в Търново. Той е премъдър и вселенски учител, в тия времена просветил и очистил от различни ереси България, също и Влахия. Всички власи окончателно били приели латинската ерес и изпърво четели по латински, тъй като с латините са един род и език. Свети Теофилакт подбудил цара Асена. Той тръгнал срещу Влахия, покорил двете влахии под своя власт и забранил на власите, който чете по латински език и изповядва римско изповедание и вяра, да му се отреже езикът. И им заповядвал да четат по български и да държат православната вяра. Така от това време власите се обърнали пак към православието и четели по български език до скоро време. Сега русите отново им превели писанието на прост влашки език. Така с грижата на светия патриарх Теофилакт и цар Асен, много народ се обърнал към православието. Пак да се върнем към първия разказ, как Асен възстанал срещу гърците, победил ги и ги прогонил окончателно от България. Когато гърците чули, че българите поставили Асен за цар в Търново, объркали се от ужас, събрали голяма войска и тръгнали срещу цар Асен. Асен не можал да надвие гърците, преминал Дунава във Влахия с цялата войска, събрал там много войска, пак преминал Дунава и се обърнал срещу гърците. И била страшна битка, безчислена гръцка и българска войска, и била посечена и избита от българите безчислена гръцка войска. Така Асен победил окончателно гърците, разбил ги и ги прогонил от българската земя. После тръгнал с войската си срещу сърбите и покорил и тях под своята власт. Известно време сърбите били под негова власт. След това сърбите и гърците заедно се вдигнали срещу българите. Сърбите направили много пакост на българските черкви. В това време свети Теофилакт бил търновски патриарх и плакал много поради запустението на много черкви. Сърбите по това време държали римската ерес, затова воювали срещу българските черкви. След много кръвопролитие цар Асен изгонил сърбите из България и ги покорил. Сърбите имали в своя помощ и маджарите. Гръцкият цар Йоан Кантакузин пристигнал с голяма войска срещу цар Асен, но Асен го победил, хванал го и му избол очите. След Йоан гръцки цар станал Алексия и той събрал войска от много народи и тръгнал срещу България. Когато почнали да се бият, българите победили гърците. И побягнал цар Алексия и от бързото бягане неговият царски шлем паднал от главата му. Българските войници занесли този шлем на своя цар Асен. Така гърците пак били победени от българите. И в това време цар Асен взел много градове от гърците. Но цар Алексия пак събрал множество войска и изпратил срещу Асен всички сили и Константина, военни началници и гръцки генерали 270 хиляди. Но по Божия воля българите ги разбили и поробили и никой началник не се върнал при цар Алексия. Когато Алексия чул за това военно поражение, паднал в отчаяние и изпратил да иска мир от Асен и Петър, но не получил. Той отново изпратил множество войски срещу Асена, но българите пак разбили войската и взели в плен Алексия, Дука, Аспида, 3 гръцки генерали. После цар Алексия изпратил 4-та войска срещу цар Асен и един генерал Исак Севастократор. Той Исак разбил 3000 българи, но после българите го победили, хванали го, обкръжили цялата гръцка войска и ги заробили. Малцина от тях избягали. Така гръцката земя останала пуста, без войска. Сами изчисляват, че срещу България е загинала 300 000 войска, избита и поробена. Така сам Бог отмъстил на гръцките царе в това време. Те отначало правили много пакости на българите, но в това време им се върнало двойно отмъщение. Не вярвали, че Асен по Божия заповед бил поставен за цар на българите, но го хулели. Те толкова пъти вдигали войска срещу цар Асен, той никога не ги нападал. Но когато се запътвали срещу него, той с Божия помощ здраво ги побеждавал. И така гърците 8 години водели непрекъсната война с Асен, докато погубили цялата си войска и царството им обедняло. След това цар Алексия се подчинил на цар Асен и плащал данък, докато царувал. Асен взимал данък от гръцките царе, също и синът му и брат му. Гърците и българите престанали да водят война. Асен покорил под своя власт и двете влахии.
Така се прославил на земята повече от мнозина царе и крале. Именувал се цар Вселенски, защото имал за свой данъкоплатци римските кесари и покорил други крале. Неговото име било славно. Така имал свети мъже патриарси в Търново и ги слушал покорно. Те го поучавали на големи добродетели. Съградил много черкви и манастири из България. В Света гора Атонска обновил много манастири. Придал им села и метоси и заповядал им да четат на български език. Обновил с крепост Търново и съградил вътре много черкви. Оставил на бедните и черквите много милостиня от царското съкровище. Неговият син Йоан пише: „Блаженият ми баща, цар Асен, изразходва и раздаде цялото свое имане и съкровище за милостиня на бедните и черквите“. Такова благочестие и мир сияели в България през времето на благочестивия и славен цар Асен Стари и бил от голяма полза за българите. Чрез него Бог благоволил и издигнал и обновил скиптъра и българското царство, както се казва в началото. Дяволът не могъл да гледа такова благочестие и мир в България, но подбудил завист срещу цар Асен. Някой си Иванко бил пръв барон на цар Асен, но бил коварен и завистлив човек. Имал голям род и братя и били по-славни в Търново от много други. Тоя Иванко се нагласил със своите и със заговора си склонил мнозина да убият цар Асен и той да се възцари. Така измамил и Асеновата сестра за своето долно беззаконие. Цар Асен разбрал това Иванково дело, повикал го една нощ при себе си на съд и произнесъл смъртна присъда над него. Но Иванко приготвил много свои хора по улиците, уловили царските стражи и завладели царския дом. Така Иванко имал скрит меч, спуснал се и пробол цар Асена. В тая нощ цар Асен умрял. Иванко завладял Търново и извън неговата височина и се укрепил за сражение. Но Петър, Асеновият брат, обсъдил от всякъде Иванко вътре в града за дълго време. Иванко видял, че не може да се противопостави на Асеновия брат Петър, избягал по някакъв начин хитро със своите братя и отишъл при гръцкия цар. Този го приел и му благодарил за убийството на цар Асен, нарекал го свой баща, дал му за жена своята стара майка и вдовица Анна и го поставил за генерал на стария Филипопол и Драма. Но за гърците произлязло голямо зло от Иванковото предателство, както ще се каже. Благочестивият и славен цар Асен по воля Божия свършил с такъв мъченически край. Царувал 50 години, стигнал до 80 годишна възраст и бил наречен Старият цар Асен. След Асен на престола в Търново се възкачил неговият брат Петър и имал мир с гърците. Всички кралства имали мир с него. Петър царувал след своя брат 5 години и се представил на Бога в мир и тишина. След Петър възприел престола Калиман Йоан, Асенов син. Някои писали Кало Йоан, но в златопечатните грамоти той сам се подписва Йоан Асен Калиман, сиреч Йоанов Асенов Калиман. Той писал титлата на първия си прародител и на своя баща, след това своето име Калиман. Онзи Иванко се отметнал от гърците, събрал много войска, причинил голяма пакост на гърците и погубил много тяхна войска. Но гърците хитро го измамили, той сглупил и повярвал, дошъл сам в Цариград. Те го хвърлили в една мрачна тъмница. Тук приел смъртта си окаяният и горд цареубиец. Останал неговият брат Митар и завладял много гръцки градове. Вдигнал се с войска срещу Йоан Калиман, повикал русите от Русия на помощ, но Йоан Калиман прогонил русите отново в Русия, победил Митара и го убил в боя. Така била унищожена силата на Иванко и Митар, които създавали голям смут между гърците и българите. В това време латините се вдигнали и превзели Цариград от гърците. Гърците се разделили на две, имали двама царе, един в Витания, Йоан Калос, друг в Солун, Теодор Ласкар. Солунските гърци наговорили латините да покорят и българите. Теодор Ласкар обещал да им помага и се вдигнали срещу Йоан Калиман с голяма сила, но той бил по-благополучен от своя баща и щастлив и изкусен във война. Победил латините и хванал венецианския крал Балдавия с всички негови генерали и господари, оковал ги и ги отвел със себе си.
Отново се вдигнал срещу цар Теодор, победил и него, хванал го, избол му двете очи в Солун и го затворил в тъмница. И той умрял тук от болест. Йоан Калиман се вдигнал с голяма ярост и разорил множество гръцки градове от основи. И досега някои от тях са пусти. От това време Филипопол, Марул стоят съвършено пусти, а други техни разорени градове са Драма, Серес, Кавала, Демирисар, Нено, Орван, Тасо и много други по Нисия. Оставил само Солун поради любовта си към свети Димитрия, когото те славили и почитали и имали неговия образ на своя печат. И досега стои на техния печат и Хрисовули. Гърците казват, че дошъл и Солун да разори и свети Димитър го убил тук, но това тяхно мнение не е истина. След това той живял много години и бил ранен в дясната ръка отново на война в Солун и умрял. Те имали голяма вяра и усърдие към светеца, както по-преди се казва за неговия баща. Така цар Йоан Калиман се държал срещу гърците и латините, покорил ги и взимал данък и от латините, както пише в житието на преподобната Параскева. Завел венецианския Балдавия и неговите велможи и генерали в Търново и отсякал главите на всички. След това се вдигнал и покорил сърбите, маджарите и арнаутите под своя власт, както пише и в пролога за пренасене мощите на свети Иларион Меглински. Изографските грамоти показват пределите и границите му до Будим, Венеция и Лехия, и Греция от него била покорена. Така цар Калиман се прославил по цялата земя със своята храброст и благополучие, повече от своя баща Асен. Бог бил с него и във всяка битка надвивал и побеждавал. Съградил голям и хубав манастир вътре в Търново на името на 40 мъченици и пренесъл от всякъде мощи на много светци в Търново. Полагал ги в този манастир и сам тук често дохождал на пение и поклонение на светците. В това време свети Сава Сръбски дошъл в Търново при този цар. Сръбски крал бил Владислав, той имал за жена дъщерята на този цар. Тук свети Сава починал и го погребали в царския манастир. По-късно пренесли мощите му в Сърбия. Така цар Йоан съградил и много други манастири в Сливенската гора по подобие на света гора Атонска. Отново латините се вдигнали срещу този цар по море и имали голяма битка при Солун. Той излизал напред и ръководел своята войска. В тая война латините го ранили по някакъв начин с огън или с пушка в дясната ръка и след 3 дни умрял в Солун. Неговите барони и войска, понеже много го обичали, не го погребали в Солун, но извадили вътрешностите му, пренесли го в Търново и го погребали в неговия манастир, 40 мъченици. След Калиман се възцарил Борил, Петров син, изключил мир с гърците и латините. Върнал им някои градове и местности и имал мир. Царувал 15 години и умрял на престола си в Търново. След Борил стъпил на престола Мичо или Смилец. Царувал 25 години, но не бил щастлив на война. През неговото царуване гърците взели от българите земята до Щип. Затова българите намразили цар Смилец и го изгонили от царството. Той отишъл в Цариград със своя син Асен и там цар Смилец умрял. Неговият син останал и гръцкият цар му дал за жена дъщеря си Ирина. Българите поставили на престола Константин Шишман, Петров и Асенов внук. Той бил голям на ръст и хубав на лице. Всички се очудвали на красотата и ръста на Константин. Колко бил хубав и снажен, и че бил от царско семейство и род, това се виждало и от неговото лице и осанка. Отначало бил във Видин. Видин му бил даден от цар Смилец. Имал някак особена власт и войска и имал много войни с сръбския крал Милутин. После крал Милутин му дал за жена дъщерята на първия си велможа Драгоша. Константин се помирил с Милутин и много се обичали. Много години след това, когато му се родили деца, Милутин дал своята дъщеря Неда за Михаила, Константинов син, както ще се рече. После българите повикали от Видин тоя Константин Шишман и го поставили за цар. Имал в началото мир с гърците и им върнал града Месебра. По едно време Константин изгонил своята първа жена заради някаква позорна вина в Никея и взел за жена Теодора, дъщерята на гръцкия крал Теодор.
След цар Теодор дошъл на престола неговия син Йоан, но Михаил ослепил Йоана и го изгонил от престола. Затова Константиновата жена жаляла своя брат и възбудила гнева на Константин. Той събрал много войска и тръгнал срещу гръцкия цар Михаил, така и Михаил идал срещу Константин. Когато Михаил видял голямата българска войска, изплашил се много и избягал скришно от своите край морето. Намерил малък кораб на Кея, дето си взимали вода, и се качил на него, избягал в Цариград. Така цялата му войска побягнала назад. Константин разорил много гръцки села и градове, обогатил се с много плячка и се върнал в Търново. Неговата жена Теодора умряла. Михаил Палеолог дал на Константин за жена своята братница Мария, но и така Михаил не получил мир. Пак воювал с Константин Шишман на гръцка земя. Михаил изпратил да повикат на помощ латините, бил приел латинската вяра. По това време латините минали по море, разорили и изгорили Света гора Атонска и избили много свети отци заради благочестието им. Тръгнали срещу България, но крал Милутин нападнал с войската си Палеолога и взел от гърците земята от Щип до Серес, която гърците били взели от българите по-рано. Това взели сърбите от гърците. Палеолог тръгнал с войска срещу Милутина, но окаяният еретик умрял по пътя. Гръцките свещеници не искали да го погребат. Мария, царица Шишманова, пратила тайно много злато и няколко свещеници и погребали нейния чичо Палеолога. Затова тя била строго наказана от мъжа си Константин. Когато в началото гърците взели от цар Смилец земята от Серес до Щип, българите се разделили на две. Охридските останали заедно с арнаутите, търновските заедно с власите. И охридският барон станал независим крал. После сърбите взели тая земя от гърците и пак разделили българите. И до Шишмана.